Здравейте, аз съм The Shadow Gaming и в този клип ще ви покажа пак Survival. Защо лаги така? Добре, не знам. Да, сега си му спитате защо снимам на друг World. Защото предния World нещо се прецака и не ми излиза, например. Аз не спомням точно как бях кръстил, ама го отворих и излезе някакво друго и просто бъгна си самия World. Кратко, но този World е по-хубав според мен, защото има джунгъл. Ще направим после ферма. Така само да изхвърля това и знам точно кога ще мога, нали, да снимам на Minecraft, CSGO и GTA 5. Сигурно след 10-15 дни ще започна тази поредица игри. Тук не снима дърво. Изчекайте малко. Така, там виждам още една овца, ще я убия. Какво стана, бе? Не знам това бък ли е. Сега съм под вода. Не мисля, че е много хубав това мап, защото вижте лагва, на предния не лагваше изобщо. Ще бия перо. Само добре, къщата ми къде ще бъде. Ей, тук ще е къщата, както предния път. Не знам, започна да лаги. Какво става? Добре, нямаме че, после ще го правим. Така, добре, само че забравих да взема дърво за материали, защото много се падало от джунглата, откъдето ще си правя ферма. Вземам 4 ще ми снимат. Така, крафтинг тейбъл, пръчки, така, крафтинг тейбъл. Какво стана? Майнкрафта ме изхвърли. Аз ви казах, има големи бъгове. Бързо една кирка. Къде ми е кирката? Ще спавнат. Дай. Сега какво направи, бе? Така, благодаря за този човек, който се е абонирал за мене, но
както ви казах, не става всичко от един клип и вече, нали, да казвам, са абонирате. Този клип сигурно ще украся бъговете или фейловете, не знам, ще видя. Добре, аз на какво съм? Добре, значи би трябвало да има сега чудовище, но няма, по-добре, че нямам. Изчакайте, просто давайте лайк, коментирайте, давайте ми съвети, нали, какво да правя. Сега съм много за развлечение, иначе вече започва да се абонирате, като правя поредицата на GTA 5 CSGO и Minecraft на компютъра. И тогава се абонирате, защото сега няма смисъл според мен за един клип. Така... Всички бързо да осветим тук. Какво ще ме заточва? Помощ! Изкараме гол. Добре, бързо, къде са точките? Това нарочно направи. Да не влиза донте, докато копая. Защото ще влизам да копая долу. Долу има пред мината, която вече се направя. Но имаме 4 точки. Предлагам да изкопаем този кол. Направим точка. Не мисля да има сега да го копая целия. Ще покажем калото. Ще направим така. Две кабели каменна кирка. Излизаме по-надолу. Две пръчки. Спорем. Насам се продължим. Така. А сега ще обясня точно кога ще giveaway-те. Значи, значи giveaway-те ще са, как да кажа, например, ще има за 400 абоната, не, по-малко, 400 не е за толкова. Добре, например, да речем за 200 абоната,
И така, после 400, 600, така. Нататък. Копа малко натам. Аз се надявам да попаднем на Iron. Но така да гледам, май няма да паднем. Така че първо да си изкопая това тук. Бе много бързо. Точно съм играл много на Майнкрафт. Много един ден. Така. Клиповете на компютъра, където си правя, няма да са, знаете, като някои други, като Shadowhead и някои други по 5-10 минутки. Един клип да правят. Това според мен не е клип. Аз ще правя по 15 минути и повече. Айде, няма ли да... Добре, попаднахме на Iron. Само две. Не са две. Бе, то много е. Много е. Дай трябва. Никога не съм попал да... Добре, тук няма повече. Само тук малко горе. Ние там малко горе нещо. Така. И имам един въпрос. Например, някой ако знае от не Minecraft, ами GTA 5 от Steam, дали има онлайн, да пише. Аз не мога да видя, защото в момента нямам компютър. Снимам лаптопа, ама на него нямам Steam. И не играя на него на баща ми. И специално заради това нещо той ще нов компютър. Гледаме за торч. Я да ми излезе някъде. Добре. Излезе. Може би следващия клип няма да е на Survival, може би ще е в някой сървър. Ще търся сървър. Време за торч.